Победа в Исус. Книга от Бил Ливърсич. Глава 12. Какво облекчение? Аз съм човек, който днес в духовният си живот може да бъде на върха на планината, но още утре може да се окаже в дълбока пропаст. И напълно естествено е да признаете това пред Бога. Колко непоследователни и грешни сме в нашата слаба човешка природа. Точно това е направил грехът с нас. Ние действително започваме да мислим, че това йо-йо преживяване е нещо естествено. Но това не е така. Затова ние искаме да си изясним какво означава да живеем чрез вяра и да славим Бог за Неговия дар, Сина Му на Голгота. В това е същността на всичко. Цялата светилищна служба започвала при жертвеника в двора. Това била основата на всичко, което се случвало. Веднъж след като бях проповядвал на тази тема в Австралия, един човек се изправи и каза: «Боже, благодаря ти, че толкова преуспявам!» Аз очудено го погледнах, той върна микрофона на дякона, но аз казах: «Върнете му микрофона!» Този човек се ядоса. Това беше някой, който познавах от 30 години. Заедно бяхме учили в училище. И той каза: «Добре, но не знам какво да кажа!» «Е, добре», продължи той. «Добре, Боже, когато гледам тази църква, иска ми се да те славя за това, че моите пари построиха тази църква». Това беше неговото второ изказване. Очудих се още повече. Той направи 4 опита, но така и не успя нищо да признае. Накрая каза: «Е, вероятно не знам как да прославям Бога». «Ето», казах аз, «това изказване може да е истина». Той ме чакаше до вратата на църквата. Знаех, че ще ме чака там. Беше ядосан и изстреля към мен думите: «Засрами ме с този въпрос!» «Знаеш ли», отговорих, «все още нищо не си разбрал. Затова честно казано», казах това любезно, «трябва да бъдеш засрамен. Ако като лидер на тази църква не можеш да станеш и да прославиш Бог за това, което имаш в Христос, без да споменаваш нищо за себе си, то ти имаш проблем». И до днес той все още не е успявал да изрече истинска изповед на вярата. Имам в предвид, че всеки път, когато пристигам тук, той отново и отново ме изпробва. Решен е да спечели. Ние трябва да прославяме Бог за всички благословения в живота си. Но ако не започнем да живеем чрез вяра, ние се лишаваме от пребъдването на Святия Дух и не ставаме нищо повече от по-добре образовани дяволчета. Помнете, че четете думите на човек, който в продължение на 25 години се е молил със специална молитва, която само ме е водила до поражение. «Боже, направи ме достатъчно силен. Аз искам да направя това за теб». В края на краищата Бог каза: «Но виж, аз вече съм направил това за теб. Отвори очите си и приеми това, което съм направил в човешка плът. Вярвай в Исус. Не е необходимо ти да бъдеш Исус. На празни опити да станем свръхчовеци». Точно това ми каза той. И аз си помислих: какво облекчение. Аз наистина се бях опитвал да бъда Исус. Исках да бъда съвършения победител. Исках да водя чист, праведен живот. Мразех факта, че в моя живот все още имаше навици, обеславящи Бога. Но вървях в погрешната посока. Исках Бог да ме направи свръхчовек. Но има само един човек, който някога е бил достатъчно добър. И в своята безкрайна милост Бог е приел този човек вместо мен. Удивително! Как е могъл да направи това? Когато в края на краищата разбрах това, паднах на колене и казах: «Прости ми за 25-те години на безплодни опити да стана по-силен». И Бог отговори: «Ти имаше добри мотиви, но не се получи, нали?» «Не», съгласих се аз, «не се получи. Намирам се по-дълбоко в бездната на отчаянието, от когато и да било». В този момент за пръв път видях някаква светлина. Приличах на Лутер и все пак защо ми трябваше да повтарям преживяването му? Трябваше да ми бъде достатъчно да прочета за неговото откритие и да го повярвам, че праведният чрез вяра ще живее, не чрез борба, не чрез умоляване Бог да ме направи свръхчовек. Праведният чрез вяра ще живее само чрез вяра. И тази вяра е в Господа Исуса Христа. Вие дори ще знаете какви са Божиите чувства към вашите колеги
защото ще ги виждате през неговия ум във вас. Ще знаете с точност кога трябва да проявявате загриженост, кога трябва да бъдете малко по-смели, кога да ги подкрепите. Ще знаете със сигурност, защото Исус във вас ще е този, който ще гледа на другите с любов, желайки да ги привлече към себе си. Помните ли този стих? Който изповяда, че Исус е Син Божий, в него пребъдва Бог и Той в Бога. 1 Йоаново 4:15. Бих ви казал също, че ако направите библейска изповед, ако изразите вярата си, може да очаквате да бъдете помазани със Святия Дух. И помнете, че това може да носи риск със себе си за вашия начин на живот, вашите отношения и въобще всичко свързано с вас. Изповедта на вярата е основана на осъществени факти. И тези факти се намират в Словото Божие. Библейския разказ за робът на стотника в Лука 7 от 1 до 10 говори за това, че вие пребъдвате във вяра, когато вашите молби са основани на Словото. След като свърши всичките свои речи към людите, които го слушаха, Исус влезе в Капернаум. А на някой си стотник слугата, който му беше мил, боледуваше на умиране. И като чу за Исуса, изпрати до него някои юдейски старейшини да го помолят да дойде и да излекува слугата му. Те прочее дойдоха при Исуса и му се молиха усърдно, като казваха: «Той заслужава да му сториш това, защото обича нашия народ и той ни е построил синагогата». А когато Исус вървеше с тях и не беше вече далеч от къщата, стотникът изпрати до него приятели да му кажат: «Господи, не си прави труд. Не съм достоен да влезеш под стряхата ми. Затова нито счетох себе си достоен да дойда при теб. Кажи само дума и слугата ми ще оздравее. Защото и аз съм човек поставен под власт. И имам подчинени на мен войници. И казвам на един иди и той отива. И на друг дойди и дохожда. И на слугата си направи това и го прави». Като чу това Исус му се почуди. Обърна се и рече на вървящия подир него народ: «Казвам ви, нито в Израил съм намерил толкова вяра». И когато изпратените се върнаха в къщата, намериха слугата оздравял. Щом Бог е казал нещо, вие трябва да се държите смело за него и да го изисквате за себе си. И не, това не е високомерие, нарича се вяра. Да вярвам, че щом Бог го е казал, аз вярвам в това и всичко е ясно. Причината, поради която такова отношение не бива да се нарича високомерие, е, че то е противно на естественото човешко сърце. Противоречи на естественото желание на човешкото сърце. На естественото човешко сърце е свойствен стремежа към самостоятелност и на него дори му е приятно да вика към Бога с молба да го направи по-силно, за да направи всичко самостоятелно. Но вярата се основава на смирение и предаване. Признавам моята собствена безполезност, моята греховност, моята безпомощност и се нуждая от това, което Бог ми е дал и ми предлага чрез Исус Христос. Това е вяра. Вие можете да бъдете толкова смели, колкото искате. Никой от хората в Библията, които са видели Бога, след това не са казали: «О, благодаря ти, но аз не съм червей». Знаете ли какво са правили тези хора? Ето отново това, което Исус казва. Тогава рекох: «Горко ми, защото загинах, понеже съм човек с нечисти устни и живея между люде с нечисти устни, понеже очите ми видяха Царя, Господа на силите». Исаия 6:5. Когато видял славата на Господа, колко е свят Бог, Исаия осъзнал колко ужасно грешен е в контраст с него. Това не означава, че Бог не ни цени. Не ме разбирайте погрешно. Но християнството е противоположно на популярната психология. Християнският живот започва така, както започва лечението на анонимните алкохолици, където казвате: «Аз съм алкохолик». И при това, което наричам анонимните грешници, вие започвате с думите: «Аз съм мъж или жена с нечисти устни, в мен няма нищо добро». Но това не означава, че съм лишен от надежда. Това е съвършенно друга история. И все пак, докато не признаем истината за това, което грехът е направил с нас, ние никога няма да сме направили дори една крачка
към придобиването на увереност в спасението. Затова повтарям и наблягам на факта, че спасението е както осъществен факт, така и продължителен процес. А част от осъществения факт е осъзнаването на нашата абсолютна греховност. Как е виждал Бог света по времето на Ной? Как е описан? И като видя Бог, че нечестието на човека по земята се умножава и че всяка наклонност на мислите на сърцето му беше постоянно само зло. Битие 6.5. Всяка наклонност? И какво учил Исус? И както бяха Ноеви дни, така ще бъде пришествието на човешкия син. Защото както и в ония дни преди потопа ядяха, пиеха, женеха се и се омъжваха до деня, докато Ной влезе в ковчега, и не усетиха, докато дойде потопа и завлече всички, така ще бъде и пришествието на човешкия син. Матей 24, от 37 до 39. Всяка мисъл в умовете на хората е била зла. Тяхното намерение е било да задоволят себе си. Никога не мислили за Бог, въпреки че Той им бил дал множество предупреждения. Те бяха непокорни, когато Божието дълготърпение ги чакаше в Ноевите дни, докато се правеше ковчега, в който малцина, т.е. 8 души се избавиха чрез вода. 1 Петрово 3.20. С вяра Ной, предупреден от Бога за нещата, които още не се виждаха, подбуден от страхопочитание, направи ковчег за спасение на дома си, чрез която вяра той осъди света и стана наследник на правдата, която е чрез вяра. Евреи 11.7. Това е резултатът от греха. И красотата на християнството се състои в това, че независимо от признанието за нашата пълна безпомощност и греховност, ние не сме лишени от надежда, защото Бог е видял стойност в нас. Дотам, че е пожертвал своя собствен син, знаеки какво е направил с нас греха. С други думи, ние не оскърбяваме Бога, когато идваме при Него смело. Той иска да идваме при Него с дразновение, поради това, което е направил в Исус Христос. И така, нека видим няколко изказвания, чрез които можем да изповядаме вярата си. Благодаря ти! Славя те! Възхвалявам те с песни! Преимуществата на Христовата смърт. Вие можете да изповядате вярата си така, както искате, защото чрез смъртта на Христос бил съм оправдан, провъзгласен за праведен. Римляни 5.9. Бях примирен с Бога. Римляни 5.10. Бог е демонстрирал своята любов към мен. Римляни 5.8 и 1 Йоанов 3.16. Бог е сключил мир, примирявайки всичко, включително мен със себе си. Колосяни 1.20. Аз бях изкупен, откупен и опростен. 1 Петрово 1, 18-19, Откровение 5.9 и Ефесяни 1.7. Аз бях разпнат с Христос. Римляни 6, от 5 до 7 стих и Галатяни 2.20. Той стана грях за мен и умря вместо мен. 2 Коринтияни 5.14 и 21 стих. Исаия 53 глава от 4 до 7 стих. Грехът ми е бил отнет или взет. Евреи 9.26 и Йоан 1.29. Бил съм освободен от греховете си. Откровение 1.5. Мога да считам себе си за мъртъв за греха. Римляни 6.11. В бъдеще не ме грози втората смърт. Става дума за вечната смърт, за разлика от физическата в гроба, която Исус нарича сън. Защото Той вече е умрял тази смърт за мен. Евреи 2.9. Откровение 26 и Йоан 11 от 11 до 15 стих. Бил съм освободен от врага си Сатана. Той е бил поразен и няма власт над мене. Евреи 2.14. Бил съм освободен от врага си Сатана. Той е бил поразен, няма власт над мен. Евреи 2.14. Освободен съм от страха, от смъртта, от робството на греха и дявола. Евреи 2.15. Аз съм... Какво още? Бил съм усъвършенстван завинаги, дори докато се намирам в процес на освещение от Христос. Евреи 10.14. Аз съм изцелен. 1 Петрово 2.24. Вече не съм осъден. Римляни 8.1. Защо не?
защото моето осъждане падна над него. Римляни 8 от 1 до 3 и 1 Петрово 2, 24. Всичко това е мое, независимо от това, че аз съм безпомощен, грешен и повреден. Имам всички тези благословения, въпреки факта, че съм безпомощен, грешен и нечестив. Имам всички тези благословения и те са мои, защото са основани на смъртта на Исус. Те са осъществени факти и аз мога просто да кажа: благодаря ти, Отче, в моето бъдеще няма да има втора смърт и адски огън. Днес аз искам да те славя, защото Исус вече умря моята втора смърт. Това е изповед на вярата. Благодаря ти, Отче, защото макар и да съм чувствал, че се намирам в килията на осъдените на смърт, поробен от греха, аз не съм осъден в Твоите очи, защото Ти милостиво позволи присъдата, предназначена за мен, да падне на Исус. Удивително! Между другото, осъден означава получил присъда. Моето осъждане падна на Исус. То го уби. Ето защо Исус учи, че искрено вярващия не отива на съд, защото той вече го е преживял. Истина, истина ви казвам, който слуша моето учение и вярва в този, който ме е пратил, има вечен живот. И няма да дойде на съд, но е преминал от смъртта в живота. Йоан 5, 24. Благодаря ти, Отче, че не ми се налага да преживея този ден в незнание за Твоята любов. Защото Ти показа своята любов към мен, пренасяйки в жертва своя син, който умря вместо мен, и аз искам да се веселя в тази любов днес. Благодаря ти. Това е изповед на вярата. Това беше демонстрация на твоята любов. Благодаря ти, Отче. Най-обичам да изразявам вярата си, позовавайки се на оправданието. Благодаря ти, Отче, че въпреки, че знаеш моята греховност и човешка същност, когато гледам към кръста, благоговея пред това, че ти ме виждаш абсолютно праведен като Исус, защото въпреки, че не знаеше грях, той си позволи да стане грях за мен и да пострада със смъртта, която аз заслужавам. Благодаря ти, Отче. 2 Коринтияни 5:21, Евреи 2:9. Това е изповед на вярата. И в момента, в който кажете това, в момента, когато го изповядате, Святия Дух влага Христовия живот във вас. Как можем да разберем, че подобно твърдение на вяра е истинско? Защото Исус е бил изпратен на смърт, а смъртта е заплатата на греха, не на правдата. Защото заплатата на греха е смърт, а Божия дар е вечен живот в Христа Исуса, нашия Господ. Римляни 6:23. Въпреки, че Исус никога не бил съгрешил, Той станал грях. Затова и Отец отвърнал лицето си, не защото е видял своя син, а защото е видял как аз и вие висим там. Исус е взел моя грях на себе си. Всички ние се заблудихме като овце, отбихме се всеки в своя път и Господ възложи на него беззаконието на всички ни. Исая 53:6. Ако някога позволите на Исус да се всели във вас, това ще бъде повратен момент във вашия живот. Веднъж аз наистина позволих на Исус да умре на кръста вместо мен, с всичките ми грехове и цялата моя греховна същност. Помислих си: алилуя! Исус взе на себе си дори най-тъмните, най-страшните, най-отвратителните ми мисли, постъпки и поведения. И това го уби. Той е направил крачка на вяра така, както и ние правим крачка на вяра, за да приемем и да повярваме в това. Знаем, че това му е струвало живота. Праведните не умират по този начин. Те не умират със втората смърт. Той умря със втората смърт, смъртта на виновния изоставен грешник. Какво дело на вяра е било това за Исус? Той е трябвало да повярва, че неговия Отец ще го възкреси от мъртвите. Поразмишлявайте над прекрасния цитат от книгата на Елън Уайт «Копнежът на вековете». С Христос постъпиха така, както заслужаваме ние, за да може с нас да се постъпи така, както Той заслужава. Той бе осъден за нашите грехове, в които нямаше дял, за да бъдем ние оправдани чрез Неговата праведност, в която нямаме дял. Той страда нашата смърт, за да може ние да получим Неговия живот. Каква е вашата вяра сега, скъпи мои приятели? Бих искал да ви насърча да запишете своя лична изповед на вяра. Тя не трябва да има нищо общо с трудностите във вашия живот, с това колко добре се справяте или как не успявате да се справите с житейските предизвикателства.
Вместо това, тя трябва да насочи вниманието ви към смъртта на Исус. Във вашата изповед на вяра, прославете Бог за смъртта на Исус, защото можете да изискате за свое всичко в писанието, което е свързано със смъртта му. Вие просто искате да прославите Бог за това, че е толкова милостив и щедър. Позволете ми да ви преведа още един пример на изповед на вярата. Благодаря ти, Отче, тази сутрин за това, че благодарение на послушанието на един човек Исус Христос, който бе послушен до смърт, ти ме виждаш като напълно послушен. Благодаря ти, Отче, защото когато погледна в огледалото, аз не виждам това, но те славя. Защото ти виждаш това и това ме вдъхновява да се стремя към живот в Исус Христос. И така, сега си отделете време и изразете вярата си писменно. Напишете своя собствена изповед на вярата си отдолу, защото когато правите това, то ще позволи на Святия Дух да действа във вас и по особен начин и можете да бъдете сигурни, че във вас ще започнат да се случват интересни неща. И така, сега отделете си време и изразете вярата си писменно. Напишете своя собствена изповед на вярата си отдолу, защото когато направите това, то ще позволи на Святия Дух да действа във вас по особен начин и можете да бъдете сигурни, че във вас ще започнат да се случват интересни неща. Също бих искал да ви насърча да намерите приятел или член на семейството си, с които ще можете да споделите своята изповед, да й дадете устен израз. Защото ако изповядаш с устата си, че Исус е Господ и повярваш със сърцето си, че Бог го е възкресил от мъртвите, ще се спасиш. Защото със сърцето вярва човек, като резултатът е правда, а с устата си прави изповед, чийто резултат е спасение. Римляни 10 глава 9 и 10 стих.